хакери. Хайде, ще убия. Хора, Ще убия. този беше с антик много бак и го... Ще убия. Не. О, мага. В YouTube днес играем с... Кит PvP, флайнг PvP. И играем кит PvP. О, то се глиша за земята. Абе, Кой, аз хора, ли? защо аз не съм с вас? Защото е едно в едно, ние сме с него. Оу, ще ме видиш. О, на мен ми лагва. Why you are lag, баш. О, мага, Не. той е Защо си на земята, ще ми кажеш ли, аз не мога нищо да... Брат, не мога- то беше хакер, честно. Аз ти казвам, ти как си в това? Не знам, боймо се. Опа, аз паднах. Къде? Аз съм вътре. Добре, Лад, къде съм? Аз съм на последното. добре, отвори пак диамантения меч или... Да бе, там съм, аре, Абе, влизай. хора, защо така ми лагва, бе? О, мага. Значи, влизайте в Гапъл. Ами аз вече влязох Аре, в суп. аз вече почнах в последното. Матеоко, и аз съм в суп. О, ето те, екстрим Калим. Ах ти. О, мага, бе, защо така лагва като гъс? Ида, бере, ида. Оправи се, ах ти, мазнико. Ще пиеш ти пошанки. Маха. Чакай, защо толкова са лаги? Get wrecked. Get wrecked! Аре, пак в последното. Да. О, имам един стак легове при мен и той не си изяде един лек. Аз О, го мага, убих. имаш легове, what? Да, като натиснеш диамантения меч Гапъл ти дава един стак легове, брони, резервен сет, шарп 4 меч. мазен. Аре, влизай, бе. Добре, влизате в Гапъл. Игра с хак, аз ви казвам. Трябва да видите на клипа. Върти се като пумпал. Гапъл, аз влязох в Гапъл, аре, вие влязохте в... Влизам. Хакер! От 20 метра ме бие и се върти даже... Ако мене ме бие. О май гаш, аз с кой игра сме толкова ли съм? Нямам никаква представа. Гапле, Чак. нали? Не, аз Не. съм някакъв друг. О, Не съм аз, стрел. аз имам дъмасет. О, този лава, Ела, този ела, ела, лава. моето момченце, ела. Опа. Това сега ще укилна. Би трябвало да укилна, да. Може да не го. Ела, ти бяга. Аз може го килна. Май, той не може да си изяде лега. Защото аз го бия някакъв. Аз не мога нищо да направя, често. Някакъв тук... С 60 FPS върва, обаче нищо не мога да направя, често. Аз спи се. А сега с кое снимаш? Ще ти кажа после. Аз съм с Фрапс. И аз с Фрапс. Аре, уби го е, омага. Той защо ми се струва, че е с килаура? Защо? Да, има едни киларои. Те всички тук са килаура. Мале, на то му разбих броните направо. Аре, не виждам никой. Аз сам ли съм? Гледай го, той е с килаура, брат, би ме от 15 метра, омага. Нали, много хако има тук. Аре, щупи. Аре, защо винаги ми се падат хакове? И на мен хак ми се пада. Yes! Победих един. Аре, защо? Защо и ти? Килаура, мазник, скапан. Това ще го споменал в клиповете. Аз пък клиповете. Омага. Хора, аз се чакам. Убиха ме, омага. Добре, бачка, не си диамант. Аз не се предам. Не си диамантения меч Гапъл. Влизай бързо. Чакай. Влязох. Аз съм Ами- гапле, така с един хак се бия. При тебе ли съм? Не знам какъв ти е терена. Не съм при тебе. Аз го видях. Жалко. Аз мога не съм го. Жалко, че аз то го разкърчих направо. И то с килаура. Омага, от 15 метра почва да бие. Да бе, знам. Нали? Знаете ли защо така? Защото този флаг... Омага, аз в клиповете ще спомена специално в инфото долу кои са хаковете. Че ако някой може да направи нещо, защото ако още 2-3 човека видя с килаура и аз я пускам, не ме интересува. Пускам си Хозуни и Волхак и още 15 хак ще си пусна и да ме убият. Никакъв шанс. Никакъв шанс, виж аз това го бия 15 часа. Той е само... Той е килаура, аз ти казвам. Да бе, и при мене има един килар, ако не го виждат. Значи Георги трябва да видите 3-4-5. Просто... Аре, мършите, почвам те и аз.
При мен има тук някъде флайва. Аре! Ти пък имаш и флайер. Нали, Аре, нали? то се бие през стената, Гати ще има някакъв нещастен. Шиван са шиваните. Шиван. Майцка, какъв пега трябва да слагаш. Леле, то скак ще ме пребие. Аре, всеки да влезе, да влезе някой в суп на 1, 2, 3 сега. Аз не мога да съм по средата на битка. Аз съм така бия срещу хаки 2 часа. Баничка YouTube слаб се пише това. Виж, аз какво написах? Оле. Мене и потроши сета тос. Мали, ще ме уби това. Къде има толкова слово сетове, ще ми кажеш ли? Не, тук има по 2 сета. Както е, 3 сета извади. Как це, бе? Аз ще видя в умрях. другия. Аз ще видя в първото. Хора, Аз бързо влезте съм в първото. в Unranked. Не, в първото. Тук има даже енда. Влезте в първото. Много е яко. В първото съм. То... Чакай. Първото DF Б... What? Не хора. Никъде да влезна, защо? Защото трябва да не. чакаш първо. И той е... Не, той обаче май не е килара. Един свестен. Един свестен ме убил. Хора, искате ли да влеземе? Кой сега е свободен? Чакай, не, иди и чакайте ма да я аз В дебъв. Аре да пробваме дебъв какво е. Дебъв. Аре, 1, 2, Не дейте! Аре, давайте бързо, който ще... Аз съм вътре! Омага, аре, ма толкова ти имаш шанс. Не мога аз не мога да умра от това. Аз почнах игра, омага. И аз. Аз вече умрях. Дебъв е скапан. Аре, тъкно, почнахме. Тук меткам една ендър перла, с кой се падна. Аз метнах и някаква ендър порла. Да, чакам ли някъде ли да... Чакай, аз се свърша бързо. Метам пошанки, метам перлички, oh yeah. Ела тук. Чакайте малко. Омага, вместо да му хвърля уикнес, Ти му нуб! хвърли хелт. А само ми бега с ендър перли. И аз само бегам на некъв. И то се... Чик, някакъв го преследва 2 часа, той само с ендър перли се защита. Почвам с потил. На някакъв му пуснах уикнес. Какво? На някакъв му пуснах уикнес. Пак му е друго. пуснах. Той ми я пусна, аз съм рип. Дже. Откъде вижте? Не умирай. Моля те, не дай да пукваш. Не! Амено! Дори ме! Това го видя от някой. Добре, идете на Unranked. И там... Чакаме, аз се рипвам след 1, 2, 3. Рипнах. Окей, аре, аз... Какво стана? На Unranked? Кое? И по средата дет пише X. Аре, 1, 2, 3, старт. При тебе ли съм? Не знам какъв ти е мапа. Някакъв с камени с някакви радарбета. Аз съм. Да, с тебе съм! Мателоко, рип мателоко. Можеш му оцелиш. Благодаря, че... Лаура хакер! Като тебе! Аз поне нямам инсталирано писане. Мателоко, хакер. Като тебе. Аре, къвето се хак, плай! Че вземе и още малко и плай! Направо да смачках. Паднах. Аре, Unranked. Окей, аз последна игра и... Не, аре, предпоследна. Кой иска да играем Дебъфлес? Ай, 3. 1, 2, 3. Влязох. Влязах. Охо, Матео. Пак ли бе? Стига бе, аз вече съм май с 100 шарпнес едно мече, ще ме разкръчи. Аре, защо винаги се падам с теки гати? Surprise, motherfucker! Аха, не бягай, Мателочко. Аре, то се направо върти.
О, не. Няма стани тъй. Матеоко. Не, ще рипна. Аре! Ех, мъзник сте я Майко, Тя да мъжни! те килна. Омага, как тя те килна. Аре, още един път, ама не unranked. Archers! Искате ли? Арчер. Чай, какво имаш, трябва да направя нещо. Това ще го сложи. Давай. Благодаря, че ма хелна. Трябва да са. Баничка. Какво бе? Аре, аре, Арчер. Ако си добър стрелец, аре, Арчер. Много съм добър. А? Ма я добър стрелец съм зависим. Веднага съм намесил там, бе. Аре. Мале. Чакам ви после на Арчер. Их, пак си пина скапаните пошънки, мазника, мазника. Аре, убивайте се по-бързо. Бунаци. Тя мишката тук ще се щупя, като О, така. аз днеска си купих мишка, днеска ще се я потроша, омага. Абе, стига са хелмо, бе. Тук ще се пи половин час. Аз така забия с... Оспорваната битка между Баничка и Матеоко. Благодаря. Матеоко губи! Защо тук не дават уикнеси, бе, омага. Аре, бе, кога ще килна, бе, омага? Ога. Аз станах на 10:30. Май след малко ще... Аре, по-бързо. Айс. Най-яко е, когато ни свършат пошънките да видим какво. Да, наистина. Добре. Късно свършат пошънките, сме рип. Не, верно сте рип, като ви свърши. Някой хвърли И аз пойзанка. съм рип, аз съм рип. Аз също имам Баничка много. носи добър на пипи. Но да, не е за мен. Омага, свършиха ми пошънките, рип. Те, кога ще слушаме Бонак. Бонак. Аз имам още половин инвентар пошънки. Как? С какво? На креатив. Чакай, читърския хак. Нали го знаеш кой? Ей! Вода. Кой загуби? Аз. Аре, на Арчер ще играме ли? Да, Аре, 3. последна игра. Не. Две? Не. Моля ви. Не, стойте, хора, почнахте ли? Не. Аз влязох! Бързо някъде да влиза. О, Къде? Матеоко, о, рип. Оф, не сме. Къде? Пак ли двамата играете на Арчер? Да. Аре, аз не мога да се един, не мога да се падна. Не. Бам. Не, моля ви, искам да играя с някой, защото е така, като играя с хакери ми е много тъп. ВС хакери. Омага. И защо ми лагва като... Пип. Матеоко, хало. Май. Добре, хора, надявам се ви харесва клипчето. Ако е така, моля харесайте, абонирайте се. Линк за канала и на двамата ще има в описанието. И бай!